В едно слънчево българско селце, сред зелени поляни и високи планини, живееше малкият Деян. Той беше палав, с дяволити очички, винаги готов за игра. Негова вярна приятелка беше Елица, по-предпазлива и мъдра от него. Двамата обичаха да играят до къщата на баба Марийка, чиято градина беше най-красивата в селото. Тя беше пълна с уханни рози и сочни плодове, но баба Марийка беше малко затворена и децата я избягваха. Един следобед Деян и Елица играеха на криеница. Деян се скри до оградата на баба Марийка и видя една огромна червена ябълка, висяща точно над него. Виж, Елица, каква ябълка! Сигурно е най-сладката на света. Деян, не бива. Това е градината на баба Марийка. Трябва да я уважаваме. Само една хапчица. Никой няма да разбере. Той протегна ръка да откъсне плода. Изведнъж, като от нищото, на портата се появи баба Марийка. Тя не изглеждаше ядосана, а по-скоро леко изненадана. Мили деца, какво ви води толкова близо до моята градина? Деян подскочи и се смути. Извинете, бабо Марийке, аз просто погледнах ябълките. Те са толкова красиви. Баба Марийка се усмихна топло. Разбирам. Ето, почакайте малко. Тя влезе в градината, набра две от най-сочните ябълки и ги подаде на децата. Винаги е по-добре да попиташ. Уважението отваря всички врати и носи много повече радост от кражбата. Деян почувства срам, но и огромно облегчение. Той осъзна колко много труд е вложила бабата в градината си и колко мила всъщност е тя. Благодаря ви, бабо Марийке. Много съжалявам. Научих голям урок днес. Винаги ще уважавам труда и дома на всеки. Елица също благодари и двамата с Деян си тръгнаха с наведени глави, но с усмивки и сладки ябълки в ръце. От този ден Деян стана по-внимателно и уважително дете, винаги помнейки, че уважението е ключът към добрината и приятелството.